Днес в окръжен съд Враца трябваше да се проведе второто заседание по делото срещу Красимир Каменов, познат като Пенката. Съдебният състав обаче бе принуден да отложи заседанието, тъй като част от експертите по делото все още работят по събраната като доказателствен материал информация и на практика томовете не се намират в съдебната палата в града. Поради ангажираност на адвоката на Красимир Каменов, следващото заседание по казуса е насрочено за края на месец май. До края на делото съда трябва да разпита 4 експерти и да изслуша становището по 2 експертизи – агрономическа и компютърно-геодезична. Припомняме, че към бизнесмена е повдигнато обвинение за подаване на неверни сведения с цел финансиране по Натура 2000. Според прокуратурата, Красимир Каменов е подал декларация с невярно съдържание с цел получаване на еврофинансиране. При проверка на място, разплащателната агенция е установила, че има несъответствия, които изключват възможност за получаване на субсидията. Макар на практика Красимир Каменов да не е получил евросредствата, според държавното обвинение, мъжът е осъществил формално престъпление, като е подал декларация с невярно съдържание.